компанията Тесла е продала само една кола в Южна Корея през януари. Това е най-слабият месец за компанията в страната от юли 2022 година. Тогава за месец не беше продаден нито един електромобил на бранда в страната. Затова има редица причини. Сред тях са спецификации, притеснения за безопасността, високи цени и липса на оборудване за зареждане. В същото време се очаква южнокорейското правителство да обяви субсидии за електромобили, съобщи Бумбърг. Това се определя като перфектната буря, довела до това Тесла да продаде само един автомобил от модела YSUV. За миналата година този модел успял да продаде 13 885 коли в страната. Това става на пазар с 52 милиона граждани. Оказва се, че и близо 90% от зарядните станции в страната са оборудвани с бавни устройства. Самата Южна Корея се наблюдава изпад в ентусиазма относно сферата. През януари. Там има спад с 80% от регистрираните нови електромобили в сравнение с декември. Експерти обясняват, че много ранни потребители вече са си закупили електромобил, докато потребителите от масовия пазар нямат намерение да си купуват подобни модели, в допълнение към опасенията относно качеството и връзките с Китай. Обяснява се, че много южнокорейци, които харесват Тесла, вече са придобили подобен автомобил. Други обаче са разочаровани, след като се разбра, че много от моделите на бранда в страната се произвеждат в Китай. Има планове на южнокорейското правителство за намаляване на субсидиите за електромобили с китайски батерии. Много потребители се притесняват и относно сигурността на батериите. От Тесла не са коментирали веднага резултата. Техен говорител все пак обяснява, че продажбите на компанията в Южна Корея през януари обичайно са ниски, като потребителите очакват и новите решения на правителството за субсидии. Това е поредния от серия проблеми за компанията, която се опитва да се справи с неубедителния старт на годината. Това стана след пауза на производството във фабриката в Германия и сериозен спад на акциите през първите седмици на годината.